Здравейте, хора! Тук сте с Дани! Тук сте с Танката и ще играем Roblox! И не забравяйте да се абонирате и да лайквате нашите видеа. Да видим какви ще бъдем. Чакай малко. Да, ще се видим, като видим какви ще паднем. Добре, паднахме се. Няма да казвам какви, вие си знаете. Аз ще разбера. Ако те видя някъде. Клане, чух клане. Убиха ме. Добре, може да кажеш шериф ли беше? Не, бях нормален. И мен ме убиха. Хора, ще се видим в следващия рунд. Паднем. И какви ще спаднем? Моля. Направо. И направо се смачкахме. Сега ще бягам от Дани. Чух клане. Не бяха. Все ме не убиват. Бях нормален. Аз знам кой е убийца. Бях нормален. Ето го убийца. И ми ще се видим в следващия рунд. Убийца Би. И хора, убийца Би. Жалко. Да, и двамата умряхме, но не сме си пуснали камерите. Да. Аз сега съм без камера, защото ми пречи. Аз съм без камера. Просто си я премести, бе. Пречи ми камерата и няма да съм. Така. Тутуру, виж какъв голям подарък имам аз. А ти си моя подарък. Ето моя подарък, ето го моя подарък. Добре. Не. Добре, ето виж. Аз ще се я пробвам да го... Къса хлъзга, виж как се забавя. Виж какво става. Да, хлъзга се. Мале, това сега го видях всъщност. Но и... Айде, по-слабе. И да видим какви ще се паднем. Yes! Сега трябва да се скрия, защото... Да. Аз ще бягам от всички. Аз винаги бягам от всички, ма те просто ме намират и ме убиват. Тук има някакви жетони. Ти сега ли ги виждаш? Да. Аз бягам. Знам убиеца. Видях убиеца. Таква е. Умрялата, нали? Ти къде си? В офис някакъв. Аз идвам. Някаква ме преследва. Ама не е тя. Май, това е убиеца, май видях убиеца. Трябва да бягам. Видях те! Вали се. Хайде, давай. Как имаш скин? Как си го направи скин? Направих си го. Там е. Ето го! Кой е си? Ало? И спечели. Забравих да ти звънна. Че на мобидика. Супер. С Иван. Спечелихме и ще се видим в следващия рунд. Паднахме си нормални. Ако не знаете, че не трябва да разберем какви сме. Ама ние казахме. Пак да я бате. Аз никога не разбирам как се хвърля ножа. Тук има някакви пари бат. Къде си? В някаква... Де да знам. Някаква шахта. Да не си шериф. Ето те! Къде? Аз съм за теб. Хайде, ела. По стълбището. Стълбището. Да. Ти си грозен. Ще се видим на следващия рунд, дано аз да съм убийца, да го измамя. И се паднахме. Ти видя. Нищо, поне ще ме защитаваш. Ние се видяхме. Да. Трябва да бягам. Аз Бягам съм от всички. сериф. Аз скочих от някаква тераса. Влизам в някакъв басейн. Кой куц? То, дето куцва. Де да знам. Аз мисля тук. Чух нещо. Ето го.
Аз го знам. Как изглежда? Стрелна. Не ти пука. Аз се стрелям! Асансьоре. Това съм... Къде? Асансьоре. Ето та. Ето ма. Ето Къде ма. е той? Аз ще следвам. Убиха ли те? Не, аз съм тук бе до тебе. Чувам клъцване. Къде? Не знам, Нищо просто не го виждам. чувам. Нищо не Не виждам. горе. Остана. Го направи, бе. Направих, нищо не виждам. Ти без това не ти трябва, аз трябва да виждам. Видях го. Кой? Къде е? Някакъв черен. Да. Айде. Жалко. Пати, как се стреля? Убиха, ба. И Как се ще стреля? се видим в следващия Как рунд. се стреля? Да го избия. Еми, Истинския живот. той аз. Ето кой би. Би лошия. Добре. Така. Това. И... Да видим какви ще падне. Да, Как да ви то напомня след ни да се уби. абонирай. Да се абонирай. Аз не знам коя карта искам. Къде си избира карта? В голямото. Аз съм на първата. Поздравя. И... Започваме. Ето, аз намерих скелетно място. Да, ма ти се виждаш. Какви ще спаднем? И паднахме си нормални. Да. И аз. Айми. Ама ти можеш да не си. Не, безпоко. Ще вървя с теб. Ще поможе и да ме убиеш, ко? Ти къде си? Ето. Абе, аз съм за тебе, бе. Айде. Ето. Къй малко. Ще те Размажа като бутилка Кока-Кола. убия. Минавам през теб и ти Точно. вкарвам 2 Сега гола. ще свирим като бия Дани. Няма да го видите повече в неговия канал, така че гледайте моя. Надяваме се да се падна шериф или убиец. Надяваме се пак да си нормален. То път ще бягам от всички и от тебе. Защото си... Много добър. Защото си много гаден. Айде да почваме. 10 милиарда години по-късно. 10 пишер го били по-ресто. Ай, можете да чувате гласове. Аз съм нормален, Къде си, батко? нямам нищо, Хасане? Виж, нямам нищо. Аз знам, видях. Ай, каката. Ето та. Къде си? Ще ходя с тебе. Айде, давай. Виж, аз си направя сам. Там. Айде, давай, ето виж. Опа, кюцека, давай да кюцека. Кастрайна! Кастрайна. Та не ме видя. Сериозно, аз бях до нея. Еми, хора, ще се видим в следващия рунд. Идва. Бъгнах. Бягам. Шериф. Бараду, бараду. Ето я. Айде, бих. Убиха я. Yes. И хора, бихме. И ще се видим И в Иван следващия рунд. Какви ще се паднем? Добре. Аз съм убиеца. Аз те видях и без това. И не си. Аз се бъгнах. Чакай. Това път те бях до нея, нима обитая слепунгерка. Добре, че е слепунгерка. Виж, аз виждам света отгоре. Как си пъгна така, бе? Айде! Филио,
Не. Айде, Victory Royale. Спечелихме. Паднах си И шериф. се паднах. Виждате? Нормален. Аз съм шериф. И трябва да бягам от тази, защото е притеснителна. От коя? Подозрителна. Къде? Кой стрелна? Кой стрелна? Шерифа. Аз влизам в влака. И аз влизам в влака. Дано никой не ме намери. Знам кой убийца. Аз знам кой е шерифа. И аз знам кой е шерифа, но знам кой е убийца. Кой е? Шарения? Не, бърках се, не е шарения. Аз те видях, че ти си отгоре на влака. Никога няма да ме намерят тъй. Ти си най-нависокото на влака, нали? Ела до прозорчето. Там се качил. Познай, намери ма къде съм. Намери бе къде съм. Ей, там отгоре. Къде отгоре? Ей, там. Не. Ти пробвай се да се качиш. Нищо не виждам. Май та видях. Къде е Марида? Та шарената е убиеца. Шарената. Да. Хора, ще се видим в следващата игра, която ще е и последната. А ти умря ли бе? Да, умря. Затова казваш. Ей, тук не бягай от тук, бягай от тук, бягай от тук, тук е. Що? Съм аз. Абе, виж отдолу. Това съм аз. Уау. И що да бягам? Защото може тук някъде да е шерифката. Убиеца. Кристиано Роналдо и Меси. Пишете долу в коментарите. Кой е уинерът? Роналдо, си! Сме ние, но вие можете да сте за Меси. Ще як да Лично може. нашето мнение е за Роналдо Меси. Е за Ромеси. Кой? За Мероси. Мале! Аз останах само. И ти фърля ножа. Хвърля ми ножа! Айде. Как го фърля? Лесно. И хората победителката. Та победи. Виктори. Ще видим в следващия рунд. Я... Искам да съм шериф или убиец. Всеки иска това. Да. И какви ще се Ще паднем. Нормални. И ти се засмя, значи си убиец. Не съм. Значи ще бягам от всички. Не бягам от мене. Не, Каза. Ето та. Айде, бегам бако. ти първата ми за това. Ади. Айде, беги от тук, бате. Беги. Клец. Заключ. Клец. Не ме убивай. Айде, моля те, убий другите. Айде. Приятели сте. Готов ли си? Не. Гледам се, аз не съм бил. Добре. Кой така, бе? Бихме. Толкова затвори. Victory Royale. Ще се видим в следващата игра. Да. Бум. По-скоро. Това ще е шериф. Това ще бъде от моето видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, го лайкнете. И се абонирайте за моите Не се абонирайте за него, абонирайте се за мен. И се абонирайте за моят канал. Айде, до скоро! Малки пасаци!